Здравейте на всички мангали. Опа. Не, Пешо, не умирай. Не, Гей, не умирай. Пешо, не, Пешо ще умре. Тази овца си читнах. Нарочно за вирусния. Сега ще се я пребера. Гей. Тя ще се казва Пешо. Ще я сложа. Чайте сега. Да се крафна такова. Сега няма къде да мърдаш. Ще заколя. Ще си крафна стик. Ще си направя ограда. Пишо, what the fuck? Ето. Мангал. Аре, ще стоиш тук. Както виждате, след епизода, за да имам повече време, си направих къщата. Но естествено без чит. Така, сега ще отивам в минута да копаем. Да, тук намерих. Айрон. Минута. И сега ще копая. Ето тук е. Минута, която я срещнах. Преди паднах и умрах. Нищо съм умрала ми. Да. Намерих едно айрон. Но целта ми е да не откривам айрон, а да откривам даймондс. 2 айрон. Трябва ми 3 да се направя айрон кирка. Кола. В този епизод ще копам в мината. Как трябваше да бъде в останалите, това ще са. Ще си правя естествено къщата по-хубаво. Рей такова. Хиба майката. Мината пая вече. Тук има лава, който е хубаво. Охо, лапис. Доста хубаво. Не, фейл. Не фейлнах. Добре, тук вече е тъмно. Ще си направя още факли. В то пък не стават и. Ще направя стик. Сега факла. Имам 4. Ще си направя толкова. Ще ми стигнат. Доста дълъг равим. Усещам, че тук някъде ще спре. Да. Сега какво да правя? Ай, ще се кача горе. Тук. Надявам се да виждате. Добре, няма нищо. Освен кол. Имам 6 айрона, ще си направя айрон кирка. И сега тук нали, както вече разбрахте, имам нов канал. Този. What the fuck? Ще да умра. Не. Това имам доста гадно шейдерите. Ще да кажем. Да, епизодите ще са по 10 минути, както вече разбрахте. И сега ще покупам. Може да не намеря диаманти, но съжалявам, ако не намеря.
В другите сигурно ще намеря. Се пробвам да скача. Да, тук няма нищо интересно. Сега ще падна и може би ще се отрепа. А, не. Не се отрепах. Еми, тук няма много неща. О, фък. Сега не знам как ще се намеря. Ще флайна. Вот. Сега ще се напиша на гейммод 1. За да отида горе. Това пак е чит, но ще потърпите. Тук ще сложа това. Това ще го спра, защото ме нерви. Аре, умира лава. Упс. И тук ще се изключи гейммода. Не знам защо. Тук нямам set home, пък имам гейммод 1. Така че ще читвам, за да се върна в къщата. Пък съм наносил две версии. Ето те пишу. Сега трябваше да правя. А, да. Пишу го махна, сложа кол, ще се изпиха това. Ще направя и ще си пострижа овцата, ще си взимам това. Ще поспя. После. Пишу, какво правиш, бе, майнак? Нищо. Цигара пуша. Искаш да станеш на цепена батка. Много ясно, че искам. Вземи на цепен буха из гаджето с приятели, но всичко знаем, че нямаш нито гадже, нито приятели. Не, Пешо, не се садвай, не се садвай. Не, Пешо. Садна ли са? Садна са, Пешо. Ма си идиот. Сега ще направя това. Сега ще пострижа, майка ти шилана. И взех 3 вълна. Късметлийска овца. И сега си крафнали го. Готово. Сега ще си го сложа, естествено. Ще се спил и вече няма да се налага да използвам чит. И готово, вече е ден и може би съм се сетхомнал. Сега ще направя кирка. Не ми се иска това да е епизода, но... И сега ще направя нов. Така. Ще си изкопая това. Лапис лазулит. Лазулит. Искам да направя произа с едно момиче. Да видим панкои. Добре, тук геймове. Това ми е последния чит. Геймът много. Така, взех си лапис лазулит. Не избухвай! Не, майка ти шибана! Щя да умра заради този шибан крипър. Тъй взех си лапис лазулита. И тук ще трябва да спрем. Така, тук аз и Пешо ще ви кажем чао от нас за сега и до скоро. Абонирайте се, лайквайте и чао, майка ви да е.